Най-добрият български алпиец. На практика е рекламно лице на Амарант. Вие подкрепяте Алберт Попов. Разкажи ни как започва партньорството ви. На практика Алберт направи много силен първи старт за този сезон. Втория беше отменен по независещи от никой от нас причини. Този уикенд буквално е втория старт на Алберт. Очакваш ли това, което всички, които сме близо до Алберт и до екипа му, знаем, че е въпрос само единствено на време, онези много подиуми, онези победи, които знаем, че той е изцяло способен да постигне. Очакваш ли този сезон да е най-силният в кариерата на Алберт? Да надявам се да почвам отзад напред. Надявам се този сезон да бъде най-силният му до момента в кариерата му. Надявам се, че му предстоят все по-силни и по-силни сезони. Алберт е в изключително добра спортна форма към момента. Все още напасват настройките на различните видове ски за различните терени, но така са вече на път да установят ски за всеки един терен, за всеки един вид сняг, който срещат в различните състезания, така че да могат да са бързи в всяка една ситуация. Как започват отношенията ни с Алберт? Алберт е част от моето семейство. Той ми е доведен син, заедно с сестра му Александра. И в момента има и още две сестри, нашите по-малки близначки. За развитието на Алберт с неговата майка се грижиме много години. И затова сме така изцяло навътре в този процес, който се случва покрай него. Естествено беше, ние подкрепяйки Алберт като спортист, той да бъде и лице на Амарант като един от основните посланици за популяризирането на нашето приложение.